года, благодаря на всички, които ме гледат. Днес ще направя клип на тази готина игричка. Amnesia True Subway Horror. Доста добре има като гледа. Уоу! Бухалка. Добре хора, това е зловещо. Добре, този го бих доста лесно. Какво е това? Какво бе? Добре, този май някак се съживи. Обаче ми е любопитно какво парече месо тука.
Уоу! Забавен канал. Мислиш, това май беше някакъв бос. А не. Добре, ще потърся месо някакво. О, пистолет! Добре, пистолет е много. Сега тук ли трябва да се върна? Да, отново съм нещо в метрото.
хора мога да кажа само едно нещо. Следва продължение.